Здравейте всички, това е продължението на проекта Collab. Претърпях доста промени през времето, в което не съм пускал клипове. Идеите ми се измениха. За момента съм стигнал до това. Това е вече към края. Вече съм монтирал платката за плексигласа. Както виждате с болтове, малко може да е грозно, но върши работа. Ето има разстояние между платката и плексигласа. Идеята е да сложа другата отгоре и с място останало да сложа перката. Сглобих го примерно и стана доста ефектно, но смятам още да не ви покажам. Ако забелязвате, плексигласа тук е отчупен, отчупи се поради много незнайни причини, дори сега се е напукал. Много интересно как и защо. Но смятам това да го използвам по-скоро като ефект, не като кусур. И сега остана да ги сглобя. Смятам да сложа един кант тук така по края. И от двете страни. Перката, която ще използвам, която ще е горе-долу тук. И вече накрая, това е предпоследния клип. Другия клип вече ще видите завършения Collab. Не стана кой знае колко, както красиво, но честно казвам само точно както очаквах с плексигласа. Надигнато от страните. Смятам, че дори си мислех за по-интересно да го закача на стената и да вържа към външния монитор мишката и клавиатурата и да виси на стената и да се използва. Става. Но да видим как цялата работа правя заради охлаждането на самия лаптоп. Дори смятам да сложа две перки, за да види дали ще намеря втора. И най-вече зависи от това дали ще работи. Ако работи както трябва и без проблеми, ще е супер. Това е горе-долу предпоследната част, ако не се бъркам, или може би предпоследната, преди края на проекта, и това е всичко от този път. Смятам да не ви показвам повече.